А вие как оценявате представенето на вашия кандидат? Имаше коментари за сълзите в ефир. Гледахте ли го? Снощи по БНТ, да кажем. Гледах го. И първо искам да поздравя госпожа Цачева. И считам, че аз повече няма какво да ѝ кажа. Считам, че повече никой от ГЕРБ няма какво да ѝ кажа. Радвам се, че тя в последните два дни, когато се наслуша на толкова обиди, вчера покажа коя е. Според мен във всяка една сфера беше категорично по-добра от господин Радев. От военния пенсионер Радев. Защото той се пенсионира. Никой не го е гоним. И за доста много заплати на куп. Той каза нещо, което държа да му го отговоря. Че това, което и вчера се е случило, бил го и той, и той се бил борил за него. Първо, няма как да се е борил, защото той напусна отдавна. Останахме да се бориме ние, с военния министър, с началника на генералния щаб. Това имате предвид вчера, което се е случило? Когато ли да си даде оставката, той каза така. Летците ги е страх да летат, защото двигателите, които ремонтираме в Полша, са с части втора употреба. Не знаят дали ще издържат двата двигателя по време на полет. Аз му отговорих така, колега. Остани. Аз ти гарантирам, че до една година, включително и с президента Путин разговарях, да върнем ремонтите на техните самолети и техните хеликоптери с техни части. Така както и американските хеликоптери, които летат в Афганистан, а са руски хеликоптери от производство, се ремонтират в България, но с руски части. Защо нашите самолети да не се правят така? Направихме го. Вчера още за 10 двигателя сме дали 42 милиона. Така че българските летци да летат над 15 самолета мигове с оригинални двигатели, с печати за гаранция от МиГ-29. Това за една година. Освен това му обещах да върнем авионаз, завода, който е на пистата на граф Игнатиево, на държавата и ремонтите не да ходят да ги разкарваме до Полша, да се правят в България. Какво казвате това, че трябва да изчака да не се кандидатира за президент? Не, той казва, че се бил борил и благодарение на него станал. Може би благодарение на това, че си отиде, стана. Защото аз не съм го чул да каже, когато са приватизирали 2012 година авионаз, той са противил ли се към приватизация. Вие искахте да го запазите и единия път успяхте да го запазите, което той подаваше. Защото аз съм се борил за всеки. Тоест той е бил желан. Аз съм се. Да, разбира се. Аз съм се борил и той като летец е добър. Но вчера той казва, че се бил борил. Не се е борил. Борихме се ние, останахме си на местата и постигнахме това, което искаха. Ще можете ли да работите с него, ако сега казвате военен пенсионер, ако стане президент, как ще работите с него? Или той, оставка има ли? Той ако стане президент, няма как да работи с мен. Така че много ясно съм заявил, че ние управляваме, защото имаме самочувствието и достоинство да управляваме. Аз не мога да постъпя нито като Станишев, нито като Бареков. Когато загубиш изборите, скриеш Брюксел и да се правиш, че нищо не е станало. Ние управляваме, защото властта ни е дала народа, управлението ни е излъчило нас, защото сме постигали най-високи резултати. Защо? Това е демокрация. Защо обвързахте президентските избори с парламентарни избори и с вашето управление? Президентски избори... Защото това е морал. Е едно. Парламентарни избори и управление... Това е морал. Вие виждате, без БСП да са участвали в президентските избори, само подкрепили нещо. Те са, както ето този режисьор, подкрепя леко камерата. Подкрепя. Той не е камерата, а я подкрепя леко. Нали? Те така подкрепят. Знаете ли какво ще кажа за Бойко? Бойко е член на партията. Когато изнесе решение партийните организации да се разтурат в ведомствата, той заяви, че той няма да, че ще се разтури при нас. Той
Не желая това, ще напусне МВР, но ще се остане член на партията. Бойко Борисов. Бойко Борисов. Обидно ми е, казвам ти го, обидно ми. Защото ти не знаеш как се появи той на сцена. Аз бях в управителния съвет на застрахователното дружество СИК. Защото всичките мутри ме знаят кой съм аз. По спортна линия. И не само по спортна. И Георги Илиев, лека му пръси. Брат му нямаше техен рожден ден, на който аз да не съм. Централният гост. Но аз бях с СИК. И седа с Тодо Живков. Ден, два, три да кажем, след като му махнаха горе пазачите. Които не пазеха вилата, пазеха той да не излезе някъде. Домашния арест. И пристигат горе, посред бял ден. И влизат, кой влиза? Венци Стефанов и Пашата. А, заповядайте, какво ще пиете? И влезеха и Венци каза, защото Венци говореше Пашата, той си мълчи. И сега някой да го чува. И казва другарю Живков, добре си живехме при вас. Те беха бензинджи. И сега виждаме какво стана. Да ви върнем малко от добрините, които сме видяли. Дайте една стая тук. 24 часа охрана ще имате. И така се появи Бойко там. Те не го пускаха да влезе вътре в кръчмата, Весика Джи. Там, дето избиха Бай Миле и седеше отвъка да пази кулите. Дето избиха Бай Миле и това на Славия кръчмата, хубавата кръчма. Така се появи частната охранителна фирма. И след това охраняваха и царя. И вече е търсен такъв заглавен полицай, който да снася абсолютно всичко на американците. Не на европейците. Тя плака. Ими, които са убили роднините и ще плаче. Тези, които се правят на антикомунисти от жълтите павета и са си живяли като царчета на жълтите павета в центъра на София, те нямат за какво да плачат. Те са живели се добре. А нашата рода са избили комунисти. Кажете за вашата... Била съм партиен член на единствената партия до 89-та, която беше сраснала с държавата. Партия през живота си? Била съм партиен член на единствената партия до 89-та, която беше сраснала с държавата. Това обаче не ме прави неподходяща да защита своите идеи, така както всички ние от листата на ГЕРБ го правим. Коя е Цецка Цачева? Политическата и кариера и присъствието в обществения живот проследява Росен Цветков. Родена в ловешкото село Драгана, омъжена с един син. До 89-та година е член на БКП, с кариера на юрисконсулт и общински съветник от ГЕРБ в Плевен. Цачева не успява да седне в кметския стол, но влиза в парламента през 2009-та. Тогава става първата жена председател на Народното събрание в историята на България. Ще се опитам по този начин и в работата си като председател на Народното събрание да поддържам добрия тон. Цачева обаче винаги попадаше в епицентъра на най-бурните парламентарни скандали. Прекъсвам заседанието за 10 минути. Прекъснато е заседанието. Камерите да бъдат... Тук събрание по правилника. Вие се държите пристрастно. Стената зад вас стоят хората, които са били, портретите на хората, които са били председатели на Народното събрание. Аз мога да водя с вас културни и исторически спорове, дали вашата личност се съпоставя с всички тях или с някой от тях. Отнемам ви думата. Ако не се подчините, ще ви отстраня от пленарно заседание. Не ме докосвайте, господин Сидеров. Успокойте се. Вие сте страхливи хора. Възрастни хора и се обидиха заради реплика, случайно уловена от микрофоните на парламента. Не за малко тим само за една снимка сме прибави и Цачева показа и че обича да пее на сбирка на актива на ГЕРБ. Защото мога, защото веселбата е най-доброто лечение за духа и за тялото, колеги. Бойко Борисов. Бойко Борисов е едно нещастие за държавата. Той не разбира нищо от икономика. Той е един пожарникар. Ами, знаеш как? Аз съм започнал от селски кмет. А Борисов? От момче на улицата в Банкя? Никога не е бил на улицата. Баща му е бил полковник. С МВР и пожарникар. Един полковник. Никога детето му не е... Винаги той е имал и къща, и си, и е бил задълен, и колело, и прочее. Така че това, което го приказваме,
на един полковник на това време, най-ши, да има един син и едно момиче, те са винаги обезпечени с всичко. Така че това, което го прекарат, не е верно. Но, ето нещо, което искаш, защото винаги дирим миналото и на другите хора. Сега миналото на Цецка Цачева ще е попречили, именно за това, че е била член на БКП. Ми да, щом цъфтът фамилиите на Политбюро, белкаха ли, че е била член на БКП. Фамилиите на Политбюро станаха председател на Конституционен съд, главен прокурор, адвокат в Брюксел, вице-премиери, шефове на телевизии, министър-председатели и какво ли не. Ние 70 години се въртим около едни и същи фамилии. Ситуация. Бившият комунист Бойко Борисов, заедно с бившият комунист Плевналиев, махат бившата комунистка Бокова и слагат бившата комунистка Кристалина Георгиева. Това е обстановката. Ма те всички са бивши комунисти там. Това е обстановка. Всички са бивши комунисти. И Бойко Борисов е бивши комунист. Това казвам, нали това казвам. Цецка Цачева е бивши комунист. Това... Да, бягам, не го харесвам, защото не е и за харесване. Не може да се говори така. Не може да се лъжа в очите на хората. Защото те после казват всички лъжа. Ама той Борисов каза, че всъщност ви обича. Може би това е след онзи разговор, за който казахте след един интервюто. Ето, аз сега не знам да вярвам или да не вярвам. Виждате ли колко е гадно, като нямаш доверие? Сега не сте убеден дали ви обича. И сега не знам, обича ли ме, не ме ли обича. А той не име шеф. Само, че те нямат зад гърба си техния лидер, който да му каже, абе, байхуй, ти с кого се държиш така, бе? Ти откъде? Това да не ти е махалата, това да не са ти 90-те години. Аз всяка моя грешка си я признавам, поправям и се опитвам да правя най-доброто. За хората и за България. Те нямат зад гърба си техния лидер, който да му каже, абе, байхуй, ти с кого се държиш така, бе? Самия факт, че него... Той ще е слуга на двама господари. Той няма да е само на Русия. Той ще и на Щатите. Това бъдете сигурни. Какво? Ще мине времето. Аз предполагам, че народа ще... Нека да изчакаме. Глас за народен, глас Божий в неделя, но той никога не да се остави този човек на един господар. Той при мене стоеше като мой подчинен. През това време се е пазарал с БСП и АБВ да го издигнат за президент. Този човек е дволичен. Аз мога да имам много кусури, но за мен всичко се знае. Всичко. Вчера някой ми разказа как една млада колежка от телевизията преди години посрещнала Бойко, който гостувал в някакво сутрешно студио, тук баш на 8 март. Поздравила го възторжено с думите. Честит празник, господин премиер! Тя била истински сърдечна. И явно не се е излагала. Борисов май наистина заслужава да бъде поздравен с деня на жената. Да си че за тези години. Три пъти ставах жена на годината. Ясно. Жена на годината. Така че, нека да поздравим с деня на жената сегашния ни премиер. Той наистина го заслужава. Ние също го заслужаваме. Изобщо, кой каквото си е заслужил, да си го сърба. На здраве! Последвение. Нема каяния.